През средновековието на територията на днешна Германия е съществувало тайно общество, наречено Трибуналите на Свети Фем. Другото име, което е станало известно това общество, е Тайните трибунали на Вестфалия. Точният произход на думата Фем не е ясна, но се предполага, че идва от наказание, наказвам. Твърди се, че тези трибунали са били създадени от Карл Велики през далечната 772 година. Това твърдение не е доказано по никакъв начин, но със сигурност тайните трибунали на Вестфалия са съществували в средата на 13 век. Това е било период на насилие и анархия, който възникнал на територията на Свещената Римска империя, след като император Хенри Лъв е обявен извън закона. През този период върховната власт на императора започва да губи своето влияние в страната, вследствие на което имперските закони вече не се зачитат. Започва да действа правото на по-силния, като насилието заменя реда и правосъдието. Феодалните владетели започва да се държат като тирани с народа, като всеки решавал и се разпореждал според своята воля с поданиците си. При възникването си, тези трибунали са имали за своя цел установяването на законност и ред сред анархията, която съществува по това време в Германия. Със своята дейност те създавали в населението чувство на ред и справедливост. Постепенно обаче, властта, която тези трибунали достигнали, станала толкова силна, страшна и всеобхватна, че следващите императори не само, че не били в състояние да контролират действията им, а да се оказали принудени да се присъединят към тях, за да защитят себе си. Постепенно, в течение на времето, ръководството на трибуналите се поело именно от благородници и висши свещеници. След разпускането на ордена на тамплиерите бил даден нов мощен тласък на обществото на Светия Фем. Мнозина рицари и тамплиери, бягайки от Франция, проникнали в тайните общества на Германия, включително и достигнали до тайните трибунали на Вестфалия. Не е възможно да се разбере как и колко от тамплиерските знания и ритуали са били възприяти от Фем съдилищата, но със сигурност съществува значителна прилика в ритуалите, извършени от двете организации. Подобни изходни са начините на приемане на нови членове, на посвещане на членове в различни степени, подхода и начин на уведомяване на обвиняемите, както и в реда на проведение на заседанията. Разбира се, голяма прилика съществува и с ритуалите на свободното съзидателство, на карбонарите, както и с ритуалите на други сходни и производни общества. Съществува и съществена прилика между методите на Фем съдилищата и асасините, което би намерило обяснение, ако тамплиерите са изграждаща свързваща брънка. Както добре е известно, двете общества, тамплиери и асасини, въпреки че са били врагове, са били доста близки помежду си. В някои документи членовете на тайните трибунали са наричани и розенкройцери или масони. Тези съществени прилики не изключват общ произход и една евентуална възможност за свързаност помежду им. Възможно е и наличност на обща връзка, основаваща на стари етически предания и ритуали, общи за всички тайни общества. Основната разлика на трибуналите с останалите тайни общества била техния изцяло правораздавателен характер. Основната цел на тези трибунали е била да се осигури наказуемост за престъпленията и постигане на справедливост, като се накаже виновните, независимо от това кои са те и колко са високопоставени. Трибуналите са действали бързо и без предразсъдъци по отношение на това, кои са обвиняемите и колко богати и влиятелни са същите. С действията си, Фем съдилищата създавали в населението чувство за справедливост и равнопоставеност пред закон. Всеки постъпил неправилно и несправедливо е следвало да бъде наказан. Когато това по някаква причина не е било възможно да се извърши от Държавния съд, дали поради нежелание или просто будност, тогава се задействат тези трибунали.
Постигането на реална справедливост, това е било основната цел на съдиите на Вестфалия. И затова съществуването на тайното общество станало инструмент на обществено отмъщение, сигурност, удовлетвореност и равнопоставеност. Обвиняем в тези съдилища е можело да бъде както обикновения селянин, така и високопоставен благородник. Няма ограничения по отношение на общественото положение на обвиняеми. Затова и това общество първоначално се радвало на пълно одобрение и подкрепа от страна на народа. Правилата, по които правораздавали трибуналите, са отоварили на обичайното право. Това било ясно и разбираемо за народа, като точното му еднакво прилагане създава чувство за справедливост на населението. Историческите факти показват, че преди да се поквари, институцията на тези трибунали е била най-справедливия и вероятно единственият честен съд в страната по това време. Едновременно справедлив, независим и достъпен за всички. Пикът на своята мощ тези съдилища са достигнали през първата половина на 15 век. Правораздаването през средновековието по принцип било привилегия на краля. Постепенно обаче тази функция била иззета от свободни съдилища, трибуналите на Свети Фем. В своята дейност тези трибунали са били ръководени от свободен граф. Присъдата се взимала от свободни съдии, като съдебното учреждение се наричало свободен стол. Тези съдилища са били изключително експедитивни, като осъдени на смърт обикновено бива обесен веднага след присъдата, въпреки че не било задължително обвиняемия винаги да бъде осъден на смърт. На какво наказание ще бъде осъден обвиняемия, зависи от вида и тежестта на престъплението. В определени случаи наложеното наказание е можело да бъде финансово. В повечето случаи обаче наказанието е било смърт, дали чрез обесване или чрез пробождане с кама или меч, като в тези случаи трупът винаги е оставен на видно място за назидание. Въпреки че тези трибунали са наричани тайни съдилища, те не са заседавали в подземни или пещери, нито през нощта. Обикновено трибуналите са заседавали и са вземали решения рано сутрин под сянката на някое дърво. Понякога тези съдебни заседания са провеждани в площада на конкретното населено място. Специфично за тази организация било, че нейният ръководител и председател често е светски или духовен принц. Понякога видна гражданска фигура – кмет. Центъра на всеки съд е свободно място. Водачът бил наречен свободен граф и е бил избиран пожизнено или докато сам не пожелае да се оттегли. Първоначалното седалище на всички фемически съдилища за Вестфалия бил град Дормунт. Свободният стол, седалище на председател на съда, се намирал недалеч от днешната централна гара на град Дормунт. Каменният съдебен площад бил обграден с две липи, едната от които била известна като Фемическата липа. Нарастващото влияние на кьонските курфюристи и в резултат на реформацията, фемическите съдилища от 1437 година се местят в град Арнсберг. През 1422 година на архиепископа на Кьон е дадено правото на надзорни функции на всички действия на председателите на свободните съдилища, свободните графове. Смята се обаче, че той едва и би могъл да наложи това си право ефективно. През 15 век, в късния си период, химическите съдилища все повече и повече разширяват своята компетентност и започват да съдят не само за сериозни актове на насилие, а за всички възможни спорни въпроси. Стига държавните съдилища да се забави правораздаването. Тези тайни трибунали предизвикали такъв ужас, че призваването пред свободен Вестфалски съд било по-страшно и от явяването пред императора. През 1431 година крал Сигизмунд е призван да се яви пред Фемически съд. През 1470 година трима свободни графа призовават тогавашния император Фридрих III да се яви пред тях като обвиняем, като дори го заплашват с обичайните практики в случай на отсъствие. Императорът не се явява, прегръщайки обидата. От друга страна,
много князе са били членове на фемическите съдилища, като например курфюрстите Фридрих I и II Бранденбургски, херцозите Хайнрих Богатия, Вилхем II Баварски, ландграфът Лудвиг II Хесенски, херцогът Вилхем I Брауншвански и други. Броят на свободните съдебни съдии в Германия по време на пика на тези трибунали през 15 век изчислява между 15 до 30 хиляди члена. Всеки желаещ е можел да бъде посветен и да стане член на този таен трибунал, стига да има двама гарантиращи за него членове, които да заявят, че отговаря на изискванията за член на това общество. Да е честен, отговорен и ползващ се с добро име мъж. Съгласно кодекса на ФЕМ, открит в Дортмунд, се споменават 3 степени на посвещаването. Първата степен била наречена степен на свободния съдия. Втората степен била наречена степен на истинския свободен съдия. И третата степен била наречена степен на светия съдия на тайния трибунал. Посвещаването във всяка степен, както и във всяко тайно общество, става тайно. Кандидатът, който искал да бъде посветен, бил довеждан с вързани очи пред членото на трибунала. Трибунала бил председателстван от един достоен мъж, наречен свободен граф и господар на стол, пред който бил поставени меч и върбова колонка. След това посветеният бил обвързан от тежка клетва, че няма да разкрие тайните на светите феми, че няма да предупреждава никого за опасността, надвисвана от него, чрез техните постановления, че ще даде всеки, независимо дали му е баща, майка, брат, сестра, приятел или роднина, ако такъв близък бъде осъден от трибунала. Но постъпите са заклевали също така да закрия тайния трибунал на светия Фем от всичко, което е огоряно от слънцето, къпано от дъжда и може да се види между небето и земята. Да не предупреждава никого за присъдата, издадена срещу него. Да изобличи, ако е необходимо, родителите и близките си. В случай, че излъже и премълчи, да призове върху себе си проклетвата на всички, а наказанието му да бъде обесен 2 метра по-високо от всички останали. Една от клетвите, която кандидатът произнасял на колене с свалена шапка, държейки показалеца и средния пръст на дясната си ръка срещу острието на меча на свободния граф, гласи: „Заклевам се в постоянното подчинение на тайния трибунал, да го защитавам от себе си и от водата, от слънцето, луната, звездите, от листата на дърветата и от всички живи същества, да поддържам неговите присъди и да подпомагам тяхното изпълнение. Освен това, обещавам, че нито Бог, нито пари, нито родители, нито каквото и да било друго, сътворено от Бога, няма да ме накара да лъжесвидетелствам.“ След това на новопосветения се съобщавали паролата и ръкостискането, чрез които членовете се разпознавали взаимно. При посвещаването на новопосветения се давали въже и нож, върху които се гравирали мистичните букви SSGG, за които се предполага, че означавали Штайн, Штрик, Гра, Грун, камък, въже, трева, зелено. Посветените членове са имали свой тайн език и тайни знаци, с които са комуникирали помежду си. При хранене, например, членовете на обществото се разпознават един друг, като обръщат върховете на ножовете си към ръба на маст, а върховете на вилиците си към средата й. Участието в организацията било тайно, като посветени не е имало право да разкаже за това дори на най-близките си. Ужасяваща смърт очаква този, който се представя за член на тайното братство. В случай, че член на трибунала станал предател и по какъвто било начин разкрил споделените с него тайни, завързали очите му, вързали ръцете му за гърба
а езикът му бил изтръгван през долната част на шията. След което го обесили за краката и докато умирал, изричали тържествено проклятието, че тялото му трябва да бъде дадено за храна на птиците. Съществува строга процедура за провеждане на заседанията на трибунала. Производството винаги започвало с избиране на съдиите, които ще участват в конкретния процес. Химическия съд се състоял от един свободен граф и 7 свободни съдебни съдии, заседатели. Всички са полагали клетва като съдебно жури. Първият акт от процедурата на Светия Ефрем е обвинението. Конкретен обвинител излагал в какво се състои конкретното престъпление, кой и кога го е извършил и кои са пострадалите лица. След това се е пристъпвало към уведомяване, призоваване на обвиняемия. Това ставало с изготвянето на призовка, адресирана до обвиняемия. Призовката трябвало да бъде написана на пергамент, да съдържа данни за обвинението и да бъде подпечатана най-малко с 7 печата. Сроковете за явяването пред трибунала са били следните: 6 седмици и 3 дни след първата призовка, 6 седмици след получаване на втората и 6 седмици и 3 дни след третата призовка. Когато местоживеенето на обвиняемия не е било известно, призовките са били слагани на кръстопът в предполагаемия район, където е живеел. Също така, призовките са били слагани в краката на статуята на някой светец или пък се прикачали към кутията за дарения недалеч от някое разпятие или крайпътен параклис. Ако обвиненият е благородник, рицар и обитава своя укрепен замък, обвинителите трябва да се появят там през нощта под някакъв предлог, да се съберат в най-тайното помещение на сградата и да изпълнят задължението си. Възможно е било също така да прикрепят призовката и монетата, която винаги е съпътства на портата на замък. В този случай те се уведомява и стражата за факта, че призовката е оставена. Били са длъжни да отрежат 3 трески от портата, които да занесат на трибунала като доказателство за действията си по уведомяването. Ако обвиняемият не се появява след призоваването, присъдата може да бъде издадена и в негово отсъствие. Съгласно правилата, обвинителят трябва да призове 7 свидетели. Особеното в този случай е, че тези свидетели не са били за да потвърдят престъплението, което обвине отсъстващия, а за да потвърдят широко известната честност и справедливост на обвинителя. Това било достатъчно обвинението да бъде прието за основателно и доказано, и обвиняемият да бъде осъден. Присъдата вещите имоти на осъдения се обявява за конфискувани. Жена му се обявява за вдовица, а децата му за сираци. След постановяване на присъдата, на обвинителя се дава документ с печат, за да го използва когато и където иска. На основание на тази присъда, обвинителят има право на съдействие от всички членове на обществото, като те са му били задължени да съдействат, дори ако присъдата е срещу собствените им родители. Присъдата включвала поставяне извън закона, позор и смърт. Когато обвиняемият бъде осъден и подлежи на наказание от Светия Ефрем, всяка група от най-малко 3 посветени, която го срещне, може свободно да го обеси на най-близкото дърво. Ако обвиненият се яви пред трибунала, се провежда съдебно заседание. Председателят, свободния граф и останалите членове на трибунала седят на маса, като пред председателя са поставени меч и въже за бесене. Първоначално страните не са имали право на адвокати и представители, но в последствие е била дадена възможност за такова представителство. Присъдата, издадена от съда, първоначално също била окончателна и се изпълнява незабавно. По-късно обаче, при определени случаи,
била допускана възможност присъдата да се обжалва пред главното управително тяло на тайния закрит трибунал, който заседавал в Дортмунд. Особеност на фемическите трибунали е, че правораздава и на основание средноколното правило на ръчния акт, което означава, че разбойник, хванат на местопрестъплението, е можел да бъде незабавно наказан без съд и присъда. След като смъртната присъда веднъж бъде произнесена, тя е окончателна и престъпникът е обесен незабавно. Възможно е обвиняемият да бъде осъден на окачване. Този вид присъда е можело да бъде изпълнен незабавно, ако обвиняемият присъства на процеса и в последствие, когато бъде заловен. Следва обаче да се прави разлика между окачване и обесване. Обесването неизбежно води до смърт. Окачването не води непременно до смърт. При него наказаният е бил окачен, не задължително за врата, по същество е бил по-скоро окачен вързан за назидание. По време на наказанието, окаченото лице може да бъде обгрижвано от роднините си и след постановен период от време, обикновено от 3 дни, при условие, че все още е живо, той може да бъде откачено и освободено. Целта на това наказание е било назиданието и се прилагало при по-леки престъпления по преценка на трибунала. От дървото, на което е обесено осъденото от трибунала лице, се забивал нож, за да се покаже, че той е загинал от ръката на светия Фем. Ако осъдният се съпротивлява, тогава бива убит с кама, като убийцът задължително остава оръжието си в тялото, за да потвърди същата информация. В течение на времето, в свободните трибунали, Фем съдилищата, чрез своите постоянни екзекуции, довели до истински кръв терор в източната част на Германия, като част от тази страна била наречена Червената земя. Това било едно от нещата, които започнали да отблъскват народа. Впоследствие, чрез приемането на неподходящи хора и за употреби с правото на призоваване, порочни процеси и жестоки екзекуции, институцията, която някога е представлява мярка за обществена справедливост, постепенно се изражда. Същевременно появилите се нови идеали и ценности от реформацията, новите граждански институции, въведени от императорите Максимилиан и Карл V, довели до спадане на размерния и анархистичен дух на населението. Постепенното въвеждане на принципите на римското право и разпространението на протестантската религия довежда до това, че в населението се поражда отвращение към съдилищата на светия Фем, които вече придоби облика на варварска институция. С течение на времето, някои от съдилищата са закрити, а на места направо забранени. През 1568 година в град Целе е проведено последното официално заседание на тайния трибунал Фем. Зловещата сянка на тайните съдилища обаче остава и чак до 1811 година. С приемането на френското законодателство в Германия, с което официално се закрива последния свободен съд в град Гемен в областта Мюнстър, с което се изслага край на тези трибунали. Разбира се, съществуват версии, че трибуналите са продължили дейността си в още по-голяма потайност и като такива продължават да съществуват и днес, въпреки че явно се изгуби и своето социално значение. Благодаря ви за отделеното време и внимание. Искрено се надявам настоящия материал да ви е бил интересен, както и съм оправдал очакването ви по темата.